Здравейте, хора! В днескашния епизод ще направя нещо малко по-нестандартно. Ще направя лодка. Лодка с стреч фолио и тиксо. Да, ще използвам и кабелни връзки, защото иначе въртенето с тиксото ще ми е доста. Знам, защото това ще ми бъде лодка номер 2. А какво се случи с лодка номер 1? Нека да видим. Отново къпале! Това ли е проблем? Аз обичам да се къпя. Да, преобърнах се няколко пъти с лодка номер 1, но причината беше, че тя беше прекалено кръгла. Самите рингове, самите обръчи на лодката, с които правя основата, бяха прекалено кръгли и тя просто се преобръщаше. Взех си пулка и новите обръчи ще бъдат по-сплеснати, за да може самата лодка да легне по-хубаво върху водата и за да не се преобръща. Ще направя лодката освен с стреч, така и с едно друго плътнище, което е водоустойчиво. Сега ще видим с тази форма на новата ми лодка какво ще се случи. Ще плавам или ще плувам. Да не говоря повече, а за да се захващам за работа. И така, хора, лодката със сигурност ще плава, но стана доста по-голяма от очакваните за мен размери. Но но колкото е по-голямо, толкова е по-сигурна. И дойде време да овия нашата лодка с стреч фолио, като няма нужда да се прекалява. Сега да направя отвора, през който ще влизам. Тук е доста плитко, затова ще трябва да нагазя да направя една-две крачки в тинята, защото иначе лодката ще опре на дъното, много е плитко. И да видим какво ще стане сега. Определено лодката стана доста стабилна. Даже мога да седна отгоре. Много лесно може да смените обвивката на лодката. Просто изрязвате стреча и сменяте с каквото имате. В случая аз ще сложа едно зелено плътнище, защото искам да имам зелена лодка, а и да ви покажа, че може да разнообразявате и да експериментирате. Цялата схема става за около 20 минути. Сваляне и полагане на новата обвивка на лодката. Подложил съм стария стреч, за да
не продупча някъде това плътнище и сега ще го захвана с този такер. И така, просто, но ефективно. Готов съм за плаване с новата ми облицовка на лодката. Поставих този прът отзаде, за да си закача знаме или пък камерата. Ще си направя ново гребло. Разцепих този прът и заклинчих по-тънка сопичка. От тая страна същата процедура. Отново се събувам, защото е плитко и трябва леко да нагазя. Много е силен вятъра. Но аз съм в действие. Течението ме дърпа все по-навътре и по-навътре. Ако фана и едно рибочи, всичко ще бъде върха. Ама, се видим се. Явно днеска няма да се хване риба и е време да се прибирам. Доволен съм от това, което направих. Надявам се да ви хареса идеята и творението ми. Ударете по един палец и до следващото видео, приятели. Довиждане! Хванах водорасло.